Може би обмисляте създаването на първия си хотелски уебсайт или просто се нуждаете от нов, по-добър. Във всеки случай е добре да знаете поне някои основни неща за уеб дизайна, няма нужда да се притеснявате, ще ви отнеме само 3 минути. На първо място, нека бъдем честни, уебсайтът е сърцето на вашите онлайн маркетингови активности. Всички канали и техники на маркетинга работят, за да доведат гости до вашия сайт. А основната цел на този сайт е да превърне тези посетители в резервиращи гости. В маркетинговите термини това се нарича конверсия. Лошият уебсайт може да ви накара да губите пари за други маркетингови методи, защото не се нуждаете от повече посетители, ако не можете да ги превърнете в резервации. Колкото по-добър е вашият уебсайт, толкова повече посетители ще резервират престой в вашия хотел. И няма значение дали предлагате луксозно настаняване, спа пакети или семинарни услуги. Много хора в индустрията се наричат уеб-дизайнери, но често са просто група техници с базови познания по кодиране. Те могат бързо да ви създадат уебсайт с много информация, снимки и контакти. Но въпросът е, това ли е начинът да превърнете посетителите в гости, които правят резервации? Това ли ви трябва? Отговорът е прост. Не. Трябва ви някой, който сериозно разбира уеб дизайна и специфичните нужди на хотелския бизнес. И тук Synergy Consult влиза в действие. Ето как ние създаваме хотелски уебсайтове, следвайки 7-фазовия процес на уеб дизайн. Фаза 1. Анализ. Първата стъпка винаги е събиране на информация, идентифициране на цели като целта на уебсайта и целевата аудитория, вашите потенциални гости. Фаза 2. Планиране. Тук създаваме карта на сайта, структура и определяме технологиите, които ще използваме, за да бъде уебсайтът максимално ефективен. Фаза 3. Дизайн. Не само се фокусираме върху визуалния стил и модели, но и върху използваемостта на интерфейса, за да предоставим най-доброто потребителско изживяване на бъдещите ви гости. Фаза 4. Съдържание. Изборът на правилните текстове, снимки и видеа е ключов. Всичко трябва да е оптимизирано както за вашите посетители, така и за търсачките, за да привлечете повече резервации. Фаза 5. Разработка. Тук реално създаваме уебсайта с помощта на Edge, HIP и SS и други технологии. Сайтът ви може да бъде достъпен и за мобилни устройства, за да улесним резервациите от всяко място. Фаза 6. Тестване. Тестваме всички технически характеристики, код, съвместимост с браузъри и функционалност. Също така се питаме, изпълнява ли сайтът целта си, повече резервации. Фаза 7. Пускане. След старта на сайта, ние продължаваме да следим какво се случва, за да отстраним евентуални недостатъци. Ако желаете, можем да се грижим и за поддръжката и актуализациите на вашия сайт. Както виждате, уеб дизайнът е сложен процес, но ние вярваме, че това е начинът, по който хотелските уебсайтове трябва да се създават. Ако споделяте нашата страст за висококачествени уебсайтове, които носят повече резервации, свържете се с Synergy Consult. Ще се радваме да ви помогнем.